Това е темата за визуализация на статични данни със специализирания софтуер Power BI. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Най-напред, когато започваме да визуализираме данни, разбира се, трябва да започнем с отварянето на файла с данни. Ето как изглежда началният екран на Power BI. Тук трябва да затворим този прозорец, който е рекламен прозорец за другите платени версии на Power BI, след което да изберем Import Data from Excel. В случая аз ще използвам данните, които са генерирани в темата генериране на статични данни от информационната система InfoStat на Националния статистически институт и след това са обработени по начина, който е показан в темата за предварителната обработка на файловете с данни в Excel. Ето ги данните за ражданията, статичните данни. След като изберем файла, излиза списък с листовете в този екселски файл. Тук може да бъде избран един или повече листа, тъй като в случая файла има само един лист, избираме го него. Тук в дясно се показва превюто, може да видим какви данни има, но за да заредим данните трябва да натиснем бутона Load. Така, данните вече са заредени и можем да започнем работа с тях. Първо, разгъваме, ето тук, където пише Sheet 0, защото трябва да виждаме съответните признаци, съответните индикатори или да виждаме заглавията на всяка една от колоните. След това, с тези данни можем да правим различни визуализации. Тук в случая ще покажа три неща. Първо ще покажа как може да видим броя на ражданията, всички раждания по области. За целта избирам подходящата визуализация в Power BI. Да кажем, ето избирам тази, която е наречена Stacked Column Chart. Кликвам върху нея и тя се появява в ляво. След което дърпам ъгълчето, така че да я разтегля, да стане толкова голяма, колкото желая да бъде. И след което започвам да настройвам самата графика. Първо, областите трябва да отидат по оста Х, така че просто с влачене прехвърлям областите по оста Х, а по оста Y слагам тези признаци, които искам да визуализирам. Аз най-напред ще сложа само един признак. Ето го. И в случая виждаме броя на родените момичета в брак в градовете за всяка една от областите. Но няма проблем тук да маркирам и да сложа повече от един индикатор да бъде сложен по оста Y и тогава ние ще имаме едно натрупване и може да видим първо колко е общия брой на ражданията в съответната област, общо в градове села, също така общо момчета момичета, също така общо брачни и извънбрачни раждания. Ето, по този начин се получи съответната графика. Тази графика
е интерактивна. Интерактивността означава няколко неща. Първо, ако аз поставя мишката върху някоя част от графиката, веднага получавам информация. Тоест, ето тук се вижда, че в област София град има 3034 родени момчета в градовете брачни раждания и съответно мога да местя мишката, да я слагам на различни места и ще виждам тази допълнителна информация. А другата възможност да бъде интерактивна графиката, ако избера конкретна опция от легендата и кликна върху нея, тогава тази опция на графиката се отсветява в по-плътен цвят, а съответно всички останали опции са в един по-блед цвят и съответно по този начин може да се открои по-ясно съответната избрана от нас опция от легендата. Така че това беше единия пример, визуализация на броя на ражданията по области. Втория пример е процента на раждания по области. Тук това, което е удобно, че всяка отделна визуализация може да се направи в отделен лист или в отделна страница. В случая тук се вижда, че това е първа страница с тази конкретна визуализация. Мога просто да кликна върху плюсчето, да отворя втора страница и съответно да избера друга визуализация от тук, от възможните опции и ще избера ето тази. 100% Stacked Column Chart. Отново кликвам върху нея. Отново със ъгълчето я разтеглям в този размер, в който ми е нужен. Отново областите ги местя по Х, а всички останали ги местя по Y. По същество няма разлика в начина на правене на двете графики. Единствената разлика е, че в единия случай се визуализира брой, и тъй като бройките са различни, съответно всяко стълбче с различна височина, а в другия случай се визуализират проценти, тъй като процентите винаги се сумират до 100%, то всички стълбчета са с равна височина, която съответства на 100%, а вътре в стълбчетата виждаме различния дял на различните раждани. Момчета, момичета, градове, села, брачни и извънбрачни. Отново тази графика е интерактивна. Интерактивността е същата като при предходната. Поставяйки мишката някъде, автоматично получавам информация. Ето, например, тук в област Сливен, съответно в градовете раждания на момчета, извънбрачни раждания, 467 броя, което е 21,3% от всички раждания в област Сливен. Така че това беше втория пример за визуализация на процента по области. Третия пример е връзка между различните признаци, връзка между различните индикатори. Отново ще направим примера в отделна страница, така че отново ще кликна върху плюсчето, за да си отворя нова страница и ще избера просто друг тип на визуализация. В случая това е Scatter Chart. Отново кликвам, за да се появи вляво. Със ъгълчето го разтеглям, така че да стане толкова голямо, колкото желая. И след което, вече тук настройките са малко по-различни, защото тук единия признак ще го сложим по Х, другия признак ще го сложим по Y, а областта ще я сложим като легенда. И да кажем, тук имаме брачни раждания на момчета в градовете, тук имаме извънбрачни раждания на момчета в градовете, може да ги видим като връзка. Например, брачните раждания да изложим по оста Х, а съответно извънбрачните да ги сложим по оста Y. И както казах, областта да я сложим като легенда. Ето така. И се получи отново
тази графика, като тук всяка точка е отделна конкретна област. Отново графиката е интерактивна, т.е. ако искам да видя коя точно е тази област, просто поставям мишката върху нея и виждам, че това е област Пловдив, в която родените момчета в градовете брачни раждания са 1089, а родените момчета в градовете извън брачни раждания са 1340. По същия начин бих могъл да маркирам област Пловдив от легендата и тогава този цвят ще стане по-плътен, по-наситен, а другите цветове леко ще избелеят. Ако кликна втори път, връщам отново плътността на всички цветове. Само да допълня, че когато избираме кой признак да сложим по оста X и кой признак да сложим по оста Y, обикновено се водим от това кой от признаците в нашия анализ е фактор и кой е резултат. И признака, който ще разглеждаме като фактор, го слагаме по оста X, а признака, който разглеждаме като резултат, го слагаме по оста Y. Това беше темата за визуализацията на статични данни в Power BI. Благодаря за вниманието.